Министерския съвет с министър-председател Пламен Орешарски. Народното събрание на основание член 89 и член 86, алинея 1 от Конституцията на Република България РЕШИ: гласува вот на недоверие на Министерския съвет с министър-председател Пламен Орешарски за провала на правителството в областта на регионалната политика. Моля ви, режим на гласуване. Ако някой не е влезъл в залата, квесторите да поканат народните представители. Всички ли се справяха с гласуването? Всички предполагам, че са се справили с гласуването. Прекратете гласуването и посочете резултат. Гласували 231 народни представители, за 93, против 118, въздържали се 20. Покажете по групи. Решението не е прието. Отрицателни вотове, да, имате думата, заповядайте. Заповядайте, уважаеми господин министър-председател и уважаеми членове на кабинета. Изчакайте господин Хайрула да заемат местата си министрите. Продължи. Моля ви за тишина в залата. Уважаеми дами и господа народни представители, дами и господа министри! Вярно е, че регионалните различия се задълбочават вероятно от края на 70-те и 80-те години насам. Регионалната политика е една от политиките с много дългосрочни ориентири и вероятно днешната регионална структура има за предпоставка грешки, правени и от дореформения период, грешки, правени и по време на самите реформи в последните 20-на, даже малко повече години. Също така е вярно, че дори и да реализираме всичките си програмни намерения в раздела по балансирано развитие на регионите, едва ли ще успеем да преодолеем всички регионални различия. Важното е, според мен, обаче да обърнем тенденциите и да спре разграничаването и раздалечаването между голямите центрове и останалите населени места, тъй като това заплашва устойчивостта на развитието, на социално-икономическото развитие на цялата